Здравейте и добре дошли отново в каналът ми. Днес, както вече виждате и от самото заглавие, видеото ще бъде за въпроси и отговори, въпроси, които съм избягвала до сега, или просто въпроси, на които не съм ви отговаряла. От доста време не съм снимала такова видео и точно за това пуснах стори вчера в Instagram и ви казах да ми зададете въпроси, да има някои по-сериозни, ако искате. Не знам дали абсолютно на всички ще отговоря в това видео, или просто ще направим втора, трета част, примерно ако ви харесва. Просто ще ги разделя, за да не става 30 минути, защото такова чувство имам, че ще стане. И направо нека да започваме. И първият въпрос е: откъде имаш възможност за такива хубави дрехи? И също така, какво работиш? Значи, хора, имах адски много въпроси, свързани с дрехите, откъде имам толкова много, така нататък. Така. Значи, аз още от преди време, преди доста време, преди да започна с YouTube канала си, винаги гледах да спестявам. Тоест, през повечето време, като пазарувах, гледах да е на намаление, дали ще е от Бершка, дали от H&M, дали от Forever 21, вие си спомните тези огромни нови придобивки с видеа, които правих, но това беше миналата година, по-миналата. Сега, разбира се, откакто започнах и канала, работя с много различни сайтове, които ми предлагат да ми изпратят дрехи безплатно или да ги рекламирам, или работим заедно. Най-вече последните 2-3 години така ми се насъбраха толкова много дрехи. И то е благодарение на YouTube и за това, че правя видеа. Вие знаете, че аз правя доста такива видеа, свързани с дрехи. Но признавам си, и имам и моменти, по принцип, както ви казах, спестявам, но имам и моменти, в които просто губя контрол и разпускам душа. Ето сега ще ви дам пример. Последно време постоянно ми излизат якита на The North Face. И буквално последните 2 месеца бях обсебена от това да намеря якия на The North Face. И какво направих? Намерих и си взех 2. Защо сами? Аз не знам. И определено, като ме гледате, знаете колко много якита имам. Да не коментираме това. И нещо в мен просто много искаше да си взема такова яке и вместо си взема 1, си взех 2. Глупави действия и глупави постъпки. Но отново, между другото, и двете якета бяха на намаление, така че не съм дала пълната сума за тях. И относно втората част на въпроса, какво работя, това ме питате от адски много време. Не бях сигурна, че искам да го споделям в интернет да знаят всички, въпреки че съм виждала адски много от вас в магазина. И това, което работя, е почасово в Sephora. Следващия въпрос, който срещам доста често, е: колко тежиш, как поддържаш тялото си, как изглеждаш така, наистина ли ядеш това, което казваш, но не тренираш, правиш ли нещо за тялото си, ограничаваш ли се от някакви храни. Много такива въпроси има. Истината е, хора, че не правя нищо. Което звучи ужасно, защото е ужасно. И се опитвам да го променя. Това съм го споделяла много пъти във видеа, че се опитвам и реално аз искам да започна да тренирам, защото не само за външният вид, но и ще се чувствам по-добре и ще съм и по-здрава. Аз наистина не тренирам, не се движа буквално, а бях на фитнес преди да затворя 2 пъти. Преди тези 2 пъти не бях ходила сигурно 2-3 години и повече. И просто никога не съм била от фитнес хората, както аз се изразявам. Не съм била от много трениращите хора. И работата е там, че просто ще е хубаво да ходя поне 2 пъти в седмицата. Не е казано, че трябва да ходя всеки ден или нещо такова. Просто имам чувство, че всичко е тук и много ме мързи. Не съм свикнала. Нали знаете, като не си свикнал с нещо, е много трудно да си да го направиш навик и най-трудно е началото. И другата част от въпроса беше дали наистина си ям каквото искам. И отговорът е да. Хора, знаете, ген. Това е истината. Наистина ям много сладко, ям нездравословно, ям си и пици, ям и дюнери и такива неща. Така и преди сега да си кажете късметлийка или не знам си какво. Та, от една страна, това е късмет, нали, защото генът ми помага и мога да си ям каквото искам. Обаче, пък ето, че при мен идва сега другия проблем. Тъй като ям толкова много сладко, имам проблем с хормоналното акне. Единствения момент, когато кожата ми беше хубава, без да ми излизат пъпки, беше докато взимах противозачатъчни и това беше преди години нещо. Спрях противозачатъчните и всичко започна да се възвръща. Правила съм опити така да намаля сладкото, но все не спирах да го ям, което пак си е мой проблем. И да, исках да кажа, ето Господ дава едно нещо, но взел друго. И това на страна, друго нещо относно на тялото и така нататък. Нали знаете, че в един момент този метаболизъм ще спре да работи и аз с моите ужасни навици, ако продължавам да ям така и да не тренирам и да, нали се сещате, че в един момент всичко ще стане пум. Просто наистина трябва малко да се надъхам и да си създам дисциплина и да започна малко да се движа повече и да включвам по-здравословни неща в храненето си. Не знам защо ми е толкова трудно. Може би мисля, че просто всичко е на психическа основа. Но аз съм сигурна, че няма да мога да не ям сладко изобщо, защото просто толкова много го обичам и не мога без него. Но поне трябва да се опитам да го сведа до минимум или да го намаля. Защото според мен нито едната крайност е много добре, нито другата крайност. Искам нещо по средата да се опитам да направя. Ще видим какво ще се случи след време. Ще ви разказвам, ще ви давам апдейти и така, ако ви е интересно, разбира се. Минаваме към следващ въпрос, който е: дали бих напуснала България, дали бих заминала за друга държава и дали бих живяла там.
И отговорът ми е не, освен ако не ми се наложи и семейството ми не е там. Аз честно ви казвам, не мисля, че ще мога толкова много си обичам семейството и да съм си тук с тях и да си ги виждам постоянно и приятелите. Като цяло си обичам и България, обичам храната тук, обичам местата ни, обичам абсолютно всичко. Тук съм израснала и просто искам да си бъда тук. Но никога не се знае какво може да се случи в бъдещето. Но ако можех аз да избирам, не бих избрала да живея някъде другаде. Бях 4 месеца и нещо в Америка и беше ужасно. Мислех, че това ми е мечта. Мислех, че мечтата ми е да живея там, че това ще бъде най-перфектното нещо да живея там. Обаче не. Ужасена съм и от хората, и от храната им, и като цяло те нямат никаква култура, защото са американци. Разбира се, бих отишла на почивка там, но да живея другаде не. Била съм и в други държави и така за малко повече време, но просто не се чувствам окей. Пак казвам, може би защото просто семейството ми е в България, най-близките ми хора са в България и не мога да живея без тях. Така, минаваме към следващия въпрос и той е: колко време е била най-дългата ти връзка? Значи най-дългата ми връзка беше 2 години и нещо, почти 3 години. Бях някъде средата, края на първи курс и бяхме доста дълго време наистина заедно. То ми беше така първото сериозно истинско гадже. Следващото е: в колко връзки си била? Реално, погледнато, аз бих казала 3, защото като по-малка, честно ви казвам, не ги броя, защото са били по 1-2 месеца и буквално и само сме излизали навън и сме се виждали 1-2 пъти в седмицата. И не мисля, че е било кой знае каква връзка и точно това не ги броя. Но дори да ги броя, ще станат към 4-5. Друг въпрос е: разбивали ли са ти сърцето? Това го получих 100 пъти и отговорът е: да, хора, разбивали са ми сърцето. Даже като се замисля 2 пъти, като съм осъзната, като малка, така като сме се карали с гадженцата ми. Като тогава дори не ми е било разбито сърцето. Тогава ми е било някакво тъжно за час и половина и после ми е минавало, но реално да, разбивали са ми сърцето. Единият път беше от изневяра, значи да, има го и този въпрос, изневерявали ли са ти, и да, изневерявали са ми. Човекът, с който бях 2 години и половина, 3, той ми изневери. Чувствах се предадена, чувствах, че най-близки ми човек ме е предал, че не ме обича, че не съм достатъчна. Всички тези неща съм ги чувствала, както и някои от вас, вие сте ми споделяли за ваши такива случки и преживявания. Следващото разбито сърце ми беше след една връзка, която беше около 7 месеца някъде, защото просто тогава наистина момчето си беше с детския къл, той още е, но както и да е. Така, на следващия въпрос, който искам да отговоря, защото доста от вас ме попитаха, е кога е бил първият ми път, на колко години съм била и така нататък. Значи бях, сега ще ви кажа, беше с момчето, с което бях 3 години. Значи мисля, че бях точно първи курс, средата. Значи съм била на 19 и малко, нещо такова. И честно ви кажа, съм толкова щастлива и радостна от факта, че изчаках толкова много време. И точно това ви казах, че аз при връзки дори не съм ги изчитала за нещо, защото буквално съм била дете и не съм знала къде се намирам. И много се радвам, че тогава не съм направила някаква глупост с тези. Първо, че те са били пиклюсти, и второ, че аз не съм знала къде се намирам. И най-хубавото нещо беше, че нашите мама и тата винаги ми казваха, че ако не се чувствам готова да не правя нищо, и аз ги послушах. Просто като цяло имам силна ценностна система. И другото нещо е, че аз ако нямам доверие на някой и не го ли чувствам близък, изобщо дори не мога така психически да се опитам да си легна с него, ако не го познавам или ако не сме близки или ако не сме във връзка. И затова ви казвам, ако сте по-малка и ако чувствате напрежение или натиск от човека до вас, ако не се чувствате готови, не го правете, а ако се чувствате готови, примерно и супер много искате, давайте, нали? Но, моля ви, пазете се и винаги се предпазвайте, винаги. Защото с времето разбрах просто колко отвратителни и ужасни хора има и как не се пазят и как после предават неща на други хора. И не ме разбирайте погрешно, не искам да съдя никого, защото с времето се научих, че наистина трябва да съдя никого, защото аз бях от момичетата, които съдеха много хората, които спят наляво и надясно с различни. Аз не бих го направила, но това е защото аз така съм отгледана и имам такава ценностна система, но това, че аз не бих го направила, не значи, че е човека срещу мен и той трябва да мисли по същия начин. Просто не всеки мисли еднакво и това е хубаво на днешния свят, че всички сме различни. С времето съм се наслушала на толкова много истории и съм ги виждала и пред мен тези истории, така че пазете се, пазете си здравето и внимавайте, наистина внимавайте, защото не знаете човекът от среща какво е правил и батерията на камерата спря, трябваше да я сменя. Добре, че имам 2. Ще отговоря на още няколко въпроса, защото видеото става доста дълго. Вече нямам от 35 минути и сега сигурно ще нямам още 10-15. Друг въпрос, който получих, беше свързан с това как да преживееш разбито сърце и как аз
съм се справила. И истината е, че всички чуваме този отговор винаги и то е време. Наистина просто трябва да мине време. Трябва просто сама да осъзнаеш, че ти си направила всичко, което можеш да направиш в тази връзка. Дала си всичко, което можеш да дадеш. И щом човек отсреща просто не го оценил и не иска. И не иска да бъде с теб, просто няма смисъл да се тормозиш и няма какво да направиш. И като се чувстваш тъжна и започваш да се пишеш с други момчета, да излизаш с тях, обаче истината е, че това не помага. Защото буквално ти се опитваш само да се разсееш. Абсолютно всичко в главата ти мисли подсъзнателно за него, защото все още не си го преживяла. И на мен нещо, което много ми помогна, е да се фокусирам върху неща, които са добри за мен или неща, които обичам да правя. Като за мен това примерно е YouTube, също така да изкарвам време с семейството ми, с приятелите ми и да гледам така да съм продуктивна и да правя нещо, което знам, че не ми харесва и знам, че в бъдещето ще ми се отблагодари. А ако ви се плаче и ако имате нужда просто да стоите и да плачете няколко дни, дали ще седмици, дали месеци, просто го направете, поплачете си, не го дръжте вътре в себе си. Не значи, че примерно ще плачете една седмица и после вече няма да плачете никога. Не, разбира се, че ще има някои дни, в които се чувствате по-добре, други няма да се чувствате толкова добре. Всички сме хора, всички чувстваме тези емоции. Просто ви трябва време. Трябва да направите нещо, което вас ви прави щастлива. При нас много обичах тогава да си гледам сериали, филми, пак казвам, да се занимавам с YouTube и тези неща. Вие може да обичате да гледате книги, може да обичате да четете книги, да тренирате, да излизате навън. Но наистина процесът да преживееш някого, когато си обичал и ти е бил толкова близък и просто си искала да се получат нещата с него, но просто не става. Няма как да ви мине бързо, няма точна рецепта, която да следваме и наистина да се случат така нещата. Просто време, отделяме си повече внимание на себе си, също така и на семейството и на приятелите ни, и на животните ни, ако си имате животни. И знайте, че със сигурност ще намерите някой друг. Това не е края на света, със сигурност ще дойде някой друг. Знам, че може да не искате никой друг, но просто живота продължава, а пък и нищо не се знае. Може след време, като даден човек отсреща, порасне помъдре малко, след време пак да се опитате да бъдете заедно и всичко да бъде много по-хубаво и да сте си заедно. Имам 3-4 въпроса, които са дали съм била в токсична връзка, дали човек срещу мен е бил токсичен и така нататък. И отговорът е да, била съм в токсична връзка. В началото не беше токсична, но след това просто ревността и несигурността на човека от среща беше толкова силна, че прецака и развали всичко. Аз също съм ревнива, но до нормално количество ревност, как да ви кажа. Ревнива съм за неща, за които трябва да съм си ревнива. Не, че трябва, ми просто така го чувствам и може би аз имам малко така проблем с това да вярвам на някого. Всеки човек е малко или много токсичен, всеки си има нещо токсично така малко в него, но просто има някои хора, които не трябва да се намират и се намират и са заедно, но и просто токсичното на един човек, токсичното на другия е като бомба и всичко, колкото и да ти се иска. Не всеки човек е за теб. И това го разбрах по трудния начин. Така, това сте ме питали много пъти и то е дали си имам приятел в момента. И отговорът е да, но няма да давам много повече информация, защото всичко е сравнително ново. Имам и някакво въпроса, какво правя с всички тези дрехи, дали ги нося, къде ги нося, също така дали ги разпродавам, дали ги дарявам. Отговорът е да, и на двете дарявала съм дрехи, също така имам и една страничка, в която си разпродавам дрехите и не само дрехи, ами и чисто нови гримове, които не съм използвала. Ето тук ще изпиша, вече съм я споменавала 1-2 пъти в канала си, може да я погледнете. В момента имам качени няколко неща, защото повечето си изкупиха, но така периодично качам, така че ако това ви интересува, може да последвате в Инстаграм. Наистина, повечето, 98% от дрехите са чисто нови и не са носени или буквално са носени само със снимка и съм ги прибрала в гардероба и не съм ги докосвала. И много малък процент са носени 3-4 пъти, защото сте прави, наистина аз не мога да ги износя всички тези дрехи. И да, имам много дрехи, които давам и на мама и на сестра ми. Имам и много въпроси за животните ми, имам въпроси как се казват, какви породи са. Значи казват се Лео, ето тук ще ви оставя снимки. Лео е котенцето с сините очи, той е на годинка и нещо, вече е кастриран. Ми той, но това е по-добре за него и за нас като цяло, защото не опикава всичко и не вика, защото по едно време той крещеше, но сега вече не го прави. И той е глух, ето го, ето тук ще го видите, той ми е ангелчето. От всички животни той така е най-обсебен от мен. Аз им чувствам, че си мисли, че съм майка и не спира да се гушка и постоянно ходи по мен. Той представяте ми Милия и винаги иска да е с мен, аз също искам постоянно да съм с него. Така че сме перфектна комбинация. Другото ми котенце е Блеки, той е на 3 години, той е с зелени очички, той е така пух.
и дебеличък, много е сладък. Него ви го показвам от началото на канала ми. Той е душичка, толкова е миличък, толкова е спокоен. Просто, разбирате ли, хващате го, гушкате го, целувате го и той не мърда. Просто го мачкате и той просто си стои и се предава. И това. И трето ми животинче е прекрасната ми Бейли. Ето я и нея. Тя е женска и избрахме името от един от най-любимите ми филми, който беше отново за кучета, A Dog's Purpose. Всички животни са ми осиновени, това го знаете. Аз многократно съм говорила за това нещо, колко съм за осиновяването и как съм против всички тези развъдници, защото адски много тормозят животните там, живеят в мизерия, отгледани са в отвратителни условия и се продават за просто за толкова високи суми. Знаете моето мнение, не ми харесва това, не съм окей с това. И моите красотички и трите нямат порода, нямат никаква порода, просто са прекрасни. Това им е породата, прекрасни ангелчета. Ето го Лео пристига. Казах ви хора, че е обсебен от мен. Вие постоянно го виждате в влоговете ми, видеята ми, но... Боже, колко си красив. И не знам, хората с котки, кажете ми, защо мирише толкова хубаво? Мирише на... Сено току-що е пран с умекотител, разбирате ли, мирише толкова хубаво, толкова. А не е къпан сигурно 2 месеца, защото котките не е хубаво да се къпят, защото те се къпят сами. И да, хора, видеото наистина стана адски дълго, затова не можах да отговоря на повечето въпроси. Аз ще ги скриншотно обещавам и ако ми кажете, че искате да направя втора част или искате да виждате повече такива видеа, ще снимам. И аз и Лео ви казваме чао!